и да пада, харесал съм си го. Така че Ю е един отбор. Вече с Комо мачовете са трудни. Паднахме един път 2-0. Знаеш, Буфони на тези години, ако дойде, сега както Пак ще е много по-добре, отколкото нали, в момента какво се случва. Така че Буфон, върни Кили. Здравейте, уважаеми зрители, вие сте със Спортен пулс, аз съм Боян Бов. Здравейте от мен, Божидар Валов. Днес в студиото влиза отново един известен инфлуенсър, който казва: не мога без футбол. Казваме здравей на Боби от Фенсектор. Здравей. Здравейте, аз го казвам и го мисля. Така че, каквото казвам го мисля, така че много ми е приятно да съм във вашата компания. И сега ще си поговорим малко за футбол, сигурно. Да. Ти си инфлуенсър на тема футбол и желая да те питам, кои са ти любимите отбори? Кои са ти любимите отбори? И трети път да ме питаш, един и същ. Ювентус е отборът, който най-много харесвам. Подкрепям си го от доста отдавна. Всъщност, когато започнах да гледам футбол, имаше само Шампионска лига, тогава по BTV даваха това. Разбира се, имаше и други първенства. Серия излъчаха също. И на мен този отбор адски много ми хареса. Така се случи, че оцелих много силен сезон на Ювентус. То може би и оттам тръгна всичко, че отбора като бие харесва ти. Сега в момента вече нямам избор. Дори да пада, харесал съм си го. Така че Ю е един отбор. В Англия също симпатизирам, там не съм фен, нали, не мога да кажа, че съм върл фен, но Челси е отбора, който така си следя. Манчестър Сити също гледам какво прави. Имам страшно много приятели от фенкова на Ман Сити България, да ги поздравим, страшни пичове, така че и заради тях пътуваме по мачове, ходим в Англия, така че с супер, даже сега започнахме годината с матч Ман Сити Челси. Заедно с тях заварях за първи път сина ми, който е на 4. Ходихме с него. Първи матч от Висшата лига. Супер си изкефи. Той много хареса Холанд. Така че му беше топ. И това са ми отборите. Общо взето не се пръскам много по всички първенства. В България не съм от най-запалените, но вие предполагам го знаете. Минаха вече 7 години от създаването на твоя канал Фенсектор. Да. Последствие той много се разви. Близо 50 000 абонати имаш в YouTube. Но всъщност как започна всичко? Как дойде идеята за Фенсектор? То първо много ми се искаше да направя предаване в телевизията, понеже аз занимавам с това от доста години и в някакъв момент реших, че искам да направя футболно предаване. След като получих 2 отказа от 2 телевизии, големи, третата изобщо реших да не се пробвам. Нямаше смисъл, защото спортният директор тогава на 2 телевизии, всъщност то се казва човек, който ръководи спорта. Спортен директор е в клубовете. Той първо ме отряза в едната телевизия, след това така се случи, че започна работа в другата и по стечение на обстоятелствата и там. Мал шанс. Да, липса на мал шанс, както казват другите футболисти, страхотна липса на мал шанс. и там и реших просто, че няма смисъл да кандидатствам в 3 телевизия, за да не си сменя и този човека работата и да ме реже 3 път. Така че това бързо приключи с мечтата ми да имам предаване в телевизията и къде е шанса? В интернет. И всичко започна с някакви кратки видеа. Първоначално каналът се каже Фенландия, в последствие стана Фенсектор. Правих си го между другото. Тогава нямах дете, още имах доста свободно време. И така, 7 години по-късно, един от най-големите футболни канали в България. Всъщност аз не гледам на него само като на футболен канал, а като на футболна общност, защото в Instagram, в Facebook, в TikTok също каналите там са големи, така че гледам да не е само на едно място и да не съм само ютубър. Инфлуенсър България, знаете, тази дума не е много приятна, защото много хора се имат за инфлуенсъри, а всъщност не се и това има някаква самоцел. Аз нямам за цел да съм инфлуенсър, имам за цел да създам футболно общество, където да си споделяме общата страст към футбола, колкото и клиширано да звучи. Да може свободно всички фенове да влизат там, да получават информация, новини, смях,
защото аз пък се старая да бъде, нали, малко по-забавничко, без да прекаляваме с базиците. И се базикаме с Ювентус, нали така? Да. Нали? Ще се базикаме винаги, особено когато отборът не върви. Когато пада, Когато пада, ще гуваме. 5-2 от Галата Сарай, Не ми се говори. Но пък тези, които много ме базикаха, на другия ден как се събудюха се леко паднали. Да видно ли се събудят, отпаднали. Добре. Иначе, кое е най-голямото постижение за тези 7 години, което си постигнал? Харесва ви, че ти акцентира върху думите. Това ми харесва. Най-голямото постижение, ако мога да го изтъкна, е това, че създадох място, където езикът не е този типичния френски с обидите и с хулите. Нещо, което ми беше за цел още от самото начало. Като влезеш, там да няма ти ли бе, и да се почват, нали, с нещата, които сега не искам да казвам, но да бъде нормално, да има дискусия, да няма самоцелни обиди. Влизаш, казваш това, че еди си какъв и си излизаш, а да знаеш къде отиваш, да знаеш, че вътре на това място, дали ще е в YouTube, дали в Instagram, дали в Facebook, там не се търси това принизяването на хората. Искам да е с уважение. И това смятам, че 7 години по-късно все още държим нивото, да не са просто някакви самоцелни обиди и да търсиме бързото избухване на дадени клипчета. Нека започнем нашия разговор за футбол, тъй като това е спорта, който е най-обичан, включително и от нас тримата. И тук идва въпроса, който си задаваме за футбола в България, макар и да не го следиш много, но със сигурност знаеш нещо. Знам, да, поназнайват. Какво се обърка с добрите намерения на Българския футболен съюз и защо се стигна до, например, тежката контузия на Бернардо Колт от ЦСКА 1948, която изкарва футболистът от игра до края на сезона? Първо терените, но терените, да, терените са ужасяващи. Виждаме, сега пада сняг, треньорите ринат, отият спортни директори и те се включват в почистването. Всички. Отдолу излиза нещо, което прилича на терен, отдалеч изглежда, има тревичка, но не е точно футболен терен. Така че съвсем нормално в някакъв момент се получават и контузии, оплаквания от треньори. Нещо, което откакто аз гледам футбол български, в началото гледах доста като по-малък, нали, това ти дават и около тебе фенове, Левски, ЦСКА, нали, това виждаш, може да отидеш на стадиона на конкретен отбор. Аз съм ходил като малък, понеже съм живял в Търговище, ходих на терена на Светкавица Търговище. Стадион Димитър Бурков, сигурно нищо не ви говори, но едно страхотно местенце, нали, като дете. На мен ми изглеждаше много интересно да отидеш на стадион. На всички не е такава. Да, и ти отиваш, нали, на български мач. Аз няма как да отида в Италия, Англия, Испания да направя сравнение, нали, тези стадиони огромните по 60-70 хиляди човека, тези терени, които наистина са поддържани и стъпваш, все едно летиш. Тук е малко по-различно. Общо взето в Марос има доста поляни и не се различават по никакъв начин доста от терените. Да. Какво се обърка? Много са нещата, които са се объркали още преди нас и в течение на годините не се поправят. В смисъл, нали, то нещо, като се обърка, ако ти се щупи на тебе вкъщи, да речем, душа, ще дойде майстор, ще го оправи. Нали, да аз така викам, не дай си Боже, пази Боже да не се щупи. Влезе ли майстор в банята да ти влезе, ужас. Но като се щупи нещо, ти го оправяш, защото ти пука. Докато в футбола нещо като не върви, просто го замиташ го. Така бе, давай днеска да мине, пък утре. Да мине номер. Да. Това е разликата според мен, че хората, от които зависи, хората, които наистина трябва да правят някакви конкретни действия, те предпочитат леко да го отложат, така да го кажа. Заговорихме за България, сезонът е в разгара си и няма как да ме пропусна да те питам, кой ще е шампионът? Преди силната конкуренция. Да. Между Левски и Лудогорец. Така, значи вие тук знам вашите пристрастия много сериозно, така че малко ме е страх да кажа нещо различно от това, което... Мога ли да говоря спокойно? Добре, спокойно. Тук си е свободна зона. Това ми харесва. Никаква цензура.
Към този момент Левски води много убедително, но има едни много ключови мачове, които предстоят с Лудогорец. И в едно мое видео казах, че ако тези 7 точки бяха в полза на Лудогорец, може би щехме да кажем толкова. Докато сега малко са обърнати ролите, има отбор, който догонва първия и това е Лудогорец. В много непривична ситуация е изпаднал. Преките двубои Левски и Лудогорец, откакто дойде новия тренер на Лудогорец, според мен разковничето. Защото 2 мача за 2 трофея, единия пряк, другия не пряк, защото купата има още 2 мача, 2 полуфинала и финал, още 3 мача. Но Левски отпадна. Лудогорец успя да отстрани Левски. Така че тези 2 двубоя притесняват сините фенове и е съвсем логично, защото Левски трябва да играе още 3 пъти с Лудогорец. И ако хипотетично, тази хубава дума, която доста често се използва напоследък, ако хипотетично двата отбора си вземат всички мачове до края и преките двубоя определят титлата, не съм сигурен, че Левски ще може да издържи. Така че много неизвестни има. Аз все пак клоня към това Лудогорец да успее да стопира разликата. Колкото и да не е добре това за българския футбол, защото смятам, че когато един шампион, един отбор е 15 години шампион, определено нещо не е добре в първенството. И когато, или добре, айде, ако този отбор след това в Европа излезе и всяка година играе в основна фаза на Шампионска лига, вече ни прибяха групи, този отбор гази там, е едно. Но когато се случи така, че този отбор печели титли, след това в Европа не е кой знае какво, макар че пак тази година Лудогорец има много сериозен шанс да игра осмина финал в Лига Европа. Не знам кога пускаме епизода. Ако е отпаднал, да сме живи и здрави, ако е продължил, браво. Но много е важно шампионът да може да се представи добре и в Европа. Защото ако това не се случва, Келфейд вече си шампион. Да, редят се там трофеи, ветерината става все по-богата, рекордът, нали, който в момента Лудогорец гони, нали, сега е изравнен поредни титли шампионски, още една ще бъде щупен, така че може и това да гонят. Ти спомена Лудогорец, който се класира за плейофите в Лига Европа. Какъв е шансът шампионите да вземат в кавички изданието на дербито Манчестър Сити Реал Мадрид, но физическата версия срещу Ференцварош в Унгария, макар че резултатът е 2-1 и Ференцварош не си поплюва вече, го разбрахме. Защо не си не, още есента, реално това есента, което се случи с Лудогорец, не знам доколко е показателно, защото отново трябва може би да кажем за Хьогмо, ако някой по някакъв начин е пропуснал, този треньор промени Лудогорец. И тези мачове, които бяха есента, бяха малко по-различни. Да, различно е вече. В момента Лудогорец играе като отбор с идея. Ясна идея какво трябва да направи. Така че Лудогорец има аванс и аз смятам, че ако не стане някакъв много сериозен срив в играта на отбора, в реванша, смятам, че Лудогорец може да продължи напред. И съм оптимист от тази гледна точка. Пък след това португалци, дали ще е Порто, дали ще е Брага, ще видим. Който и да е, ще е тежко. Вече го изпитахме някой. Изпитахте ли? Ма то тогава беше лятно. Тогава беше лятно. Ти не си ли бил някъде по морета, нещо, острови, това? Бях в България тогава. В България си? Ходихте ли на мачове? Те изкупиха билетите за няколко минути, аз не можех. Само на матч с Алкмар. С Алкмар. И там... Но той не беше много хубав за наблюдаване. Да. То тогава всъщност идва преценката какво се случва с нашия футбол, когато тези мачове са с такива отбори. Когато отборите излязат в Европа и започнат същинските сблъсъци с грамотни отбори. Без да подценявам тук в България хората, които работят, но някъде работят грамотно. По-грамотно от нас. Нека продължим напред. Същите въпросите. Давай ти. България научи своите съперници в Лигата на нациите, които на пръв поглед не са много трудни. Не са трудни. Но може ли България да подсили отборите или това ще е нашия златен шанс да се върнем най-накрая в Лига Б, откъдето започнахме в Лигата на нациите?
Значи за подценяване в момента не знам дали някой би трябвало да говори да подценява когото и да е. Който и да е отбор. По-скоро наши ни подценява. Да, то по-скоро обратно, нали, гледаш България, те тия пичове нямат победа, споко, взимаме с този матч. По-скоро е това разговора. Ние да излезем и да кажем, сега тук естонците ли? Исландия, тия скиорите, това отдавна вече мина. При нас нито един отбор, наистина нито един отбор, дори и Гибралтар не трябва да ги подценяваме, защото... Защото видяхме, че направихме равенство с Гибралтар. Да. Бихме ги един път с 5. Бихме ги 5 на ама направи... Остави, но имаше и равенство. Имаше и равенство. Ама имаше и равенство. Така че ние няма, нали, в едно изречение България подценяване на отбор няма как да... Не трябва да присъства. Всеки един матч прецени си така. Всеки един матч е ключов и много важен. Всяка една победа, всяка една точка дори. Защото аз не съм убеден, че тези отбори ще можем да ги бием. Може там някой или люксембурците пак да ги бием. Дали? Бихме Грузия 2-1. В матч без значение. Беше матч без значение, но пак е постижение. Пак е нещо. Пак имате, вие видяхте ли, когато свърши матча и грузинците отидоха пред тяхната публика, не знам ли сте видяли кадрите, България и те застанах, моля? България не ми се видя да направи това, нито един. Не, аз друго искам да кажа. Те, че направиха, но грузинците отидаха пред феновете на техния отбор и ние така строиха се така, нали, малко тъжно, малко срамно, нали, след загуба, нали, знаете как се строят футболисти и така, нали, чакат сега феновете да си кажат колко са недоволни. Така изглеждаше картината, която аз видях тогава, че те загубиха и някакси им беше много нелепо, че са загубили. Малко чувстваха се ужас, как можахме да паднем. Но отново да кажа, този матч за мен не е показателен, защото беше без абсолютно никакво значение и за двата отбора. Нито за нас, нито за тях. В мачовете от значение се видя. Защото това са. Когато ти тръгваш в началото, когато започваш квалификационният цикъл, тази също хубава комбинация от думи, която преди време беше използвана по много странен начин. Когато започваш и когато все още има шанс, тогава са важните мачове. Без естествено да искам само тук да излизам като някакъв човек, който мрази национални или иска само да падна. Напротив, аз като бях долу-горе колкото вас, аз съм пътувал с влак до София, за да бъда на мач на национален отбор. Аз наистина много се вълнувах и много ми пука. Затова и правя толкова пък много видеа на тема национален отбор, защото искам нещата да потръгнат. Едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто е да го направиш. Аз и ти сме фенове на Юве. Така, Форца Юве. Форца Юве, да си го кажем. Легендарен за Италия отбор, който напоследък не е това, което беше. Можеш ли да прогнозираш дали Юве ще играе в Шампионска лига до година, както и да дадеш кратък коментар за скандала със съдията в Дерби ди Италия на Сан Сиро? Ще започна отзад напред, че най-пресничко. Аз коментар мога да кажа само, нали, съдията леко се подведе. Шефа на съдиите в Италия се извини, каза, че съдията се е подвел. Тук насет нас някакво да кажа. Защо шефа на съдиите казва, че съдията се е подвел? Ние с тебе можем да кажем всичко, но нашите думи олекват, когато съдията е направил нещо, а шефа на съдиите каза, че той е объркал нещата. Хубава симулация беше. В смисъл, фанахме се. Трябва да получи Оскара. Да. Оскар, да. Те му го пратиха по еконт да мина, да. По еконт има, да. Получил СМС вече. Между 2 и 4 в понеделник очаквай, нали? Така че си получи това. За Ювентус Шампионска лига смятам, че може с този треньор в момента. Спалети смятам, че е изключително на място. Знае как да прави шампиони. Така че съм спокоен. За сега. Нищо, че има татуировки на други отбори. Всеки прави грешки. Въпросът е, нали, този сезон, нали, до година вече, другия сезон ще го мислим. Състоянието на Ювентус не е добро от много време. Не е този сезон, но доста време. Минаха много треньори. Сега последния много симпатичен треньор отиде в Тотнъм. Аз не знам с кой е къл. Тези хора го взимат. Това е все едно аз да искам да отслабна и да ям бургери. Няма такова. Да, ти почваш и след 3 седмици си осъзнаеш, че няма да стане така и ще смениш тактиката. Взимаш Тудоров в Тотнъм и се надяваш този човек да те спаси.
Защото те Тотнъм в момента май това им е целта. Да. Да се спасят. То остава да спечеля Чемпионската Те лига и да тогава отпаднат. вече- Това, както миналата година, ако това се случи, честно ви казвам, аз може би трябва нещо да махна коса, нали, като не пиш, де си пусти коса с обратното. Ако Тотнъм изпадне и в същото време спечели Шампионска лига, Това ще е с Тудор, сензацията аз ще на си сезона. обръсна главата, често ви казвам. Това е, тук го казвам. Коя дата сме днес? Нали имаше 22. интервюто с Вместо Остава. 21 Интервюто с февруари. Остава. Ако Тотнъм успее да спечели Шампионска лига и изпадне с този треньор, аз просто тази коса ще кажа с Богом и колкото и трудно на жена ми ще го приеме. Наистина ще е потресаващо това. Ужас. Това ще е сензацията на века. Да. И не, те миналото Трябва после да правиш серия. Ден едно, откакто Тотнъм спечели Шампионска лига. Абсурди. Няма, все пак има някаква логика в футбола. Това, което се случи миналата година с Тотнъм, изпечен финал в Лига Европа, и буквално спаси... Не, те рано се спасиха, защото просто имаше 3 отбора, които бяха прекалено зле. И прекалено голяма беше разликата между тях и останалите във Висшата лига. Така че много рано се знаеш кои отбора изпадат. Сега не е така. Така че Тотъм до последно ще трепери, а с Тудор ще трепери много. И може от толкова треперене да изтръпне. Да видим. Да видим какво ще стане. Да видим. Но за Ювентус спокоен съм. Няма значение, че с Комо мачовете са трудни. Въобще не трябва да ти Паднахме един път 2-0. И сега не трябва. Искам да си спокоен. Ти си млад, аз серия Б съм преживявал, пак мога да преживеем. Не се тревожи. Няма страх. Юве, между другото, не са печелили матч от 4 мача, сега ще станат 5, ако така е. Ние не резултатът знаем, с Комо. то в момента се случва. Като пусне епизода, може да направи обратно. Така че Ще видим. бъди умерен в това. Нали? Може леко усмихнат, но и малко тъжен, защото все пак, ако се издъниме, какво правим? Добре. Ще сменим ли вратаря? Дай, кажи си мнението, че нещо днеска, то първия гол беше малко... Ами, Все едно аз пазя. вратаря трябва да се смени 100%. Така. Да върнем с честни. Не, той вече е много да... Знаеш, Буфони на тези години, ако дойде, сега както Пак е, ще Пак ще е много по-добре, отколкото нали, в момента какво се случва. Да. Така че Буфон върни Киелини, служи Бонучи до него. Да. И Роналдо. Не, Роналдо той няма да иска да се върне. той... Върни Той си Дибала, тръгна, върни Дибала. Дибала. Дибала играе, върни Трезеге, служи го с Дел Пиеро, Недвед отляво, нареди ги Лилиан Тюрам да дойде бащата на нашия Тюрам сега. Ето служи ги тези 5-6 човека към Оранези от другата страна и ще виж как много по-добре ще се представи отбора. Заговорихме за Ювентус, заговорихме за Италия. Така. Кой обаче ще стане шампион от отборите, които в момента са топ 5? Интер, Милан, Наполи шампиона, Рома, който се възража. Така. Кой от тези ще стане шампион? Забрави Юве. И Юве, Не, той разбира виж се. как... Защо забрави? Аз ги споменах в началото за това така. Почваме от Юве. Не, Юве няма да е. Да. Тази година, колкото и да съм оптимист, все пак нали, гледам и да не фърча в облаците. Юве няма да може. Отбора, който ще стане, не искам да го споменавам, но може би ще е той. Макар, че аз се надявах, след като техният треньор отиде в Саудитска Аравия, след загубения финал с рекорден резултат. Надява се да има някакъв спад в Интер, но май... Винаги могат да им се вземат 10 точки. Не, това на нас. Това на Юве се случва. Това не е запазена марка на нас, ама и те могат да пробват. Могат, но на тях по-рядко. В момента имат много сериозно лоби, така че по-вероятно, значи ако вземат точки, Юве ще. Ако някой ще е в серия Б, Юве ще. Ако някой ще нещо ще се разпада отбора, Юве ще. Няма да е другите. Да, така че не се надявай. Но пък виж, при Юве винаги могат да вземат, връщат при някой сезон, нали това се случваше. Вземате ли точки, върнат по-малко, после върнат повече, вземат още повече. Има текучество. Прави ми впечатление, че серия А и въобще хората, които са там, те някакси не пазят много имиджа на първенството. Защото вижте в Англия. Подобни като при нас. Къде? България. В България. Не, в България се пази, пак се пази, защото хванаха едни футболисти там с едни залози, но виж как нищо.
потъна, няма. Докато в Италия, като я хващаш, чоплиш, цял свят да те види, че тук сега ще ги накажем, бе хора, спокойно, кой е виновен? Този виновен, спокойно ще ги разкостим. Там ги разкостват. В Англия един отбор, с колко 115 обвинения, даже и повече, нещо някъде, минава лекичко. Какви са наказанията, ще разберем. Други някакви отбори взимат им точки, не се шуми много. В Италия тези и тези изгоряха. Чао. Да. Италианците Тонали също изгоря, макар че в Англия. В смисъл там италианците няма проблем да си акцентират на грешките и продукта да слиза надолу. Англичаните тихичко, лекичко, лъскаш отзад. Да седи както трябва. Моля? Нищо. Що? Не, че поне според мен на Юве им трябват двама много добри централни нападатели, защото Опенда и Джонатан Дейвид... Не стига. Дори тези, като ги спомена... То е срамно да ги наречеш централни нападатели. Те са безопасни. Да, те са безопасни нападатели. Искаш да поснеш, ма не можеш. Безопасна игла. Имаше един много хубав, силен период конкретно на Джонатан Дейвид във Франция, но като че ли малко късно го взеха в Юве. Влахович не е това, което всички се надявахме да бъде, така че и там града, тези, които малко по-късно, нали, този, когато го спомена, дето все още някой ще откъде му ударението, Пенда или Опенда, и то някакси не ми се връзва. Общо взето, един Кенан пролет не прави, няма и да направи. И титла не носи, няма и да донесе. Така че трябват много Макени, на мен много ми харесва, но пак е... Не, Бремер е стабилен в защита, когато не е контузен, когато не е щупен, е супер, но и до него трябва някой човек. Много са позициите, където трябва, защото аз съм свикнал на силен Ювентус. Сега някакво се шегуваме. Силен Ювентус някак си приляга на това първенство. Слаб Ювентус, нали, да се базикаме. Сега пък какви екипи извадиха, то направо. Те си... Плачем си за базици понякога, но така да е. И сега хващаме самолета за Испания, където наблюдаваме интересен сезон с падови възходи на Барселона и Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. В случая кой ще стане шампион и дали пък Атлетико няма да е черната котка и да шокира двата други претендента за титлата? Кой ще спечели? Те всеки път се надяват една черна котка се появи. Тя тук се появи около до нова година някъде държи черната котка. Даже миналата година мисля, че доста дълго беше в битката. Мисля, че тази година битката ще е между Реал и Барса. Видя се вече. Макар, че Атлетико би 4-0, но пък и Атлетико би Реал 5-2. И Атлетико има проблеми с по-скромните отбори. Там са... Видя се също Реал Валекано загубата с 3-0 в дербито в Мадрид, така че тук е... Там някъде се обръща колата при Атлетико и ако взимат големите мачове, защото те и Барселона ги опукаха здраво за купата само, че преди това с Реал, нали, ти знаеш, нали? Какъв беше резултат? Забравих просто. Много лоша памет. Атлетико няма проблем с големите отбори, има проблем с малките. А пък другите, в случая Реал и Барса, те дори нещо да се оклепат в дербитата. След това, като си нареди една победна серия, няма какво да ги спре. Така че там със сигурност ще бъде между тези два отбора. Аз мятам, че въпреки катаклизмите, които станаха в Реал, може би ще са Реал. И този, какво беше, едно мем беше попаднал, най-слабия Реал Мадрид от доста време ще бие най-силната Барселона от доста време, защото този отбор на Барселона, е много добър. Да, и го видяхме срещу Челси. Много. Защитата. Те добре, че поне взеха вратар, защото те не, че някаха честни. Ама ще много голове подари. Стига, миналата година в Шампионска лига, особено в Суперкупата финал. В матча с нашия любим общ отбор, там където, нали, хората цъмбуркат, там той честни нямаше, каквото ритне, откъде го ритне, що влиза. Просто Барселона див късмет, че отпред имаше Ямал, който още не беше близък с Неймар. И лятото като дойде, басейни, дай чичи, дай тук, ела с мене, така, тази певица, после коктейлите и то така тръгваш. Да. Така че какъвто и талант да си в момента, в който здравей живот и живота като те грабне, Ямал го грабна в момента доста сериозно живота и то се вижда на терена. Там някъде трябва някой да го върне.
трябва да го върне, защото Ямал има огромен потенциал. Той си го развива вече. Потресаващо добър е. Отвратително добър даже на моменти. Обаче, ако си предпочиташ, нали, коктейлите и яре с Неймар, тук да отидем да пием по нещо, сори, не става. И торти на няколко етажа, партита с манекенки. Да, голяма. Много ще стане. Да. Отиваме на север, където можем да проследим и развитието в Висшата лига, където Арсенал е лидер. Може ли Арсенал да потъме лигата? Тук специално за един приятел, който днес има рожден, който е фен на Арсенал. Жив и здрав да е. Какво ще му пожелаеш? Титла ли? Да, не бой. Не това. 5 години са Но втори. все пак, може ли Арсенал в кавички да ботам на лигата? За пореден път. Че може. Но аз се надявам да не стане този път. От толкова много време си ги броя като шампиони и се си казвам, нали, то малко става ливърпулската история. До сезон е наш, следващия сезон е нашия. Смятам, че Артета направи много стабилен отбор и сега вече тук въпросът е дали тези хора ще си повярват, че могат да станат шампиони, защото на моменти такова издишане виждаме, че особено с Уърхемптън. Най-пресничко, нали, много хубаво. Да ти влезе човек и в същия медале, той нямаше какво да направи толкова. Нали, топката малко те му говорят автогол на Калфиори, ама малко, нали, отново ще кажа цитат на български футболист, липса на мал шанс в този случай. Но не е въпросът в Калфиори, можеше всеки друг да е. Просто когато изпуснеш преди когато започнеш да изпускаш точки срещу такива отбори, няма как да стане. Отделно, че те нали, нямат чак толкова слаби съперници, както беше миналата година. Нали, Ливърпул и всички останали. Ливърпул е страхотен отбор. Нека да поздравим феновете на Ливърпул. Страхотен отбор. Но миналата година беше малко царски път до 10. Пускаш, това, нали, там, дали ще е клуб, дали ще е слот, на кой отбора, има много сериозно. Не, има спорове, аз не искам да влизам, нали. Смятам, че и слот има много сериозна заслуга за тази титла, защото сме виждали други готови шампионски отбори, идва нов треньор и става порази. Така че със същия отбор, долу-горе. Така че и той си има си заслугата, просто там конкуренцията беше много по-слабичка. Сега не е така, сега има Пеп Гвардиола, който като може да стане шампион, що да не стане. Има и футболистите. И за последен въпрос преминаваме към Шампионската лига, където вече се изиграха първите мачове от плейофите. На нас двамата не ни е много... Защо да не ни е? Защо да не ни е темичка? Може да стане като с Атлетико Мадрид да ги биете. Значи, обрати са се случвали всякакви. Сега не вярвам да стане, но аз ще бъда до последно, ще си вярвам, че стане. Вторино са много минути. Да. Може да станат 95, може да станат 120, ако нещо може и повече. Може и да могат да играят до утре. Между другото, така може да се случи, ако са 120. И кой според теб ще е кралят на Европа? Много е раничко. много е раничко, защото миналата година, ако помните някъде по това време, едва ли някой предполага, че ПСЖ може да бъде толкова доминиращ отбор Шампионска лига и по такъв категоричен начин да спечели турнира. Аз поне, признавам си, не го мислех. Може би вече след мачовете с Ливърпул ми се появиха така някакви просветления, че може да стане. Но пак от сега, в смисъл, в момента има Тотнъм там. В смисъл, как мога да предположиш кой ще спече? Имаш Тотнъм, който чака някой от тези съперници в момента. Юве няма да е там, но Тотнъм ще е там. Наистина ли? И Интер може да не е там. Дай Боже. Нали? Може и Интер да... И Наполи ги няма. И Аталанта. Наполи, Конте, най-големият проблем винаги, където и да е бил, е Европа. Защото той в Италия може да ти извади много добър отбор, може да направи Мактомини да изглежда като Роналдо. Примерно, да. Може Мактомини да ти изглежда като така Модрич, но да го направи, да изглежда гениален футболист. Обаче отиваш в Европа и нещата не се получават. Така че Наполи ако трябва ли пак да се върнем на кандидат за шампионите, значи Конте, като ги фана, те бяха преди сезон 10-ти, след като смениха и там сумата и треньори. Но да, Наполи ги няма, Тотнъм е там. Така че за мен много, много е сложно сега да се предрича шампион. Аз си стискам палци на нашите си. Сега 5-2 в Турция,
страшно е, но не е невъзможно да стане някакъв обрат. Припомням мача срещу Атлетико Мадрид. Да. Където загубиха 2-0 и казват какво стана. Да, но тогава имахме Роналдо, сега имаме една птичка и тя пролет няма да направи. Ще вземе пък точно път тогава да цъфне пролет. Представя си точно тук Кенан да се разиграе. Това ако се случи, ще... Ако се случи такова, както тук на националния стадион, както беше Кенан, не знам дали помните как се разви. Сега верно нали, че защитниците наши са други. Малко по-различни са. Да. Но така да е, аз вярвам и се надявам Юве ден, надали ще е Юве. Не ми се иска да обичайните там Барса и Реал Мадрид. Много. Какво един Арсенал да пожелавам на твой приятел на рождения ден, Арсенал спеше Шампионска лига. Представи си Арсенал това ще идва Артета, вдига ти купата ти. Това ще, надявам се да е сън това. Ти след миналата година... След миналата година не ми се иска и да се падаме дори с тях, те ми се мисли за тях. Като чуеш Деклан Райс, какво си представяш? Не ми го това много пъти си го са ме питали. Що те питат хора за Деклан Райс? Няма ли за какво друго да те питат за Деклан Райс? Всички сме сънували как Левски става шампион на Европа, ама никога не стане. Да. Всички сте сънували. Да. Защо сънувате? Да, то мога да стане. Представете ли си, чайте Лудогорец. Представете ли си Лудогорец? Нали, тая година всички се концентрирали какво ще направи Лудогорец в България. Какво ще направи Лудогорец в Европа? Поред вас. Ще отпаднат на осмина финалите, ако стигнат. Ако се класират. Ако се класират. Че срещу Ференц Варош не знаем. Да. Добре. Боби, благодарим ти. Беше наистина много хубав разговора ни. Наистина много се радваме, че прие поканата. Пожелаваме ти успех. 50 хиляди при световното. Скоро. Надявам се. Ако може и при финала на Шампионската лига. Това ще е наистина страхотно. Това е възможно. Деца вика ни 2-3 седмици по. Ако избухне нещо, може да стане. Може. И на вас, уважаеми зрители, благодарим ви, че бяхте с Спортен пулс за пореден път. Тук е времето да споделим. И имаме своите нови профили в Instagram и TikTok, където качваме ексклузивното ни съдържание. За тях може да се посъвате. Някъде тук ще ви, надявам се, Боби да ги сложи. Боби е монтажиста, нали? Боби е монтажиста. Аз просто с това сако веднага викам тук. Глед, от нас, аз риск, ние общо дето сглобяваме двамата неговата визия. Само едно сако не липсва. Да. Надявам се, Боби не ги забрави. И може да видите... Как да забрави? Няма да забравите, той е най-добрият ни монтажист. И можете тук някъде да ви излезе старото видео. Чао от мен!